Аз съм Иван и днеска си взех пиратки и пиробатерия за новата 2026 година. Нека да започваме. Първото нещо са малки светкавици, 10 броя, 2 лева е пакетчето. Всичко, пиратките ми излязоха всичките 74 лева, пиробатерията беше 110. Само да ги усила. Това са тройки. 100 броя, 6 лева е кутията. Ето. Следващото е... тук имаме и големи светкавици. Имаме и петици на Tropic Fire, които са големи. В този смисъл всичко е на Tropic Fire. Но, секунда. Да, няма ги затваряме, че без това след малко ще гърмим. Следващите по сила, мисля, че са Silver Cracker. Тях ги взех и тях за 6 лева. Петиците бяха на 6 лева. Нямах единички и много други пиратки, смисъл нямаха. Имаше и имаше и мини единички, но не взех от тях. Иначе други пиратки, освен тия да ще покажа, нямаше. И аз сега ще извадя всяка една ето тук, за да премерим, защото секунда само. Да ги премерим, защото не знам поради каква причина, но в този магазин на М20-ките, TP2000, бяха смисъл пак червени. Да, ето. Следващите, които са 0,8 грама. М15. TP1500. Преди около 2 години, мисля, че бях си взел. Да, преди 2 години бяха 16 лева, не бяха 15, а сега са 10 лева. И на М20-ките смисъл на елона е друг, много по-различен. И ако се питате защо са... Секунда, само го отворя. Ако се питате защо са разопаковани, защото ги отворих по време на път. И следващите, ето ги М20. Ето, вижте в какъв плик са. Ще оставим страни. Ето, не знам защо са червени. Нямам никаква представа. И защо са в такъв плик. Този букук. Тапа много
Не знам защо, но... В смисъл, не знам защо е червена. Много е смисъл, тук пише нещо F. Не знам що е F. По-силни ли са, какви, не знам. Или по-слаби, може би. Следващата по сила, ако не се лъжа, мисля, че са питбулите, които от тях имаше много малко, мисля, че имаше още 2 кутии или колко. Цената беше 8 лева и секунда само. Найде. И секунда само да го извадим. Ето. Дефактно. Следващите по сила мисля, че са Аржентиан кракер. Те по тройки. Иначе това беше последната кутия, която имаше. И да. Само. Хората очакваха зареждане сега за нова година, затова нямаше други пиратки. Но ще има част 2 и част 3. Или ако мога, смисъл, всичките пиратки останалите ги купа наведнъж, ще има само част 2. Но това ще го видим. Защо ги правите така, бе? Има много дълъг фитил, между другото. Тепе тройката. Доста дълъг фитил. Мисля, че да, това са крайните. Mega Black Devil. 20 бройки, 10 лева е цената. На тия също беше 8 лева, забравих да кажа. 4 грама барут. Тия ми бяха подарък от магазина. Ето ще е една светкавица. Трябва да има и трета. Ето. И за края пиробатерия. Малко я поскъсах отдоле. 100 изстрела жената котка. Не я купих около преди 2 седмици, но в смисъл не я качих, защото исках да я кача заедно с целия арсенал. И да, благодаря ви много за абонатите, благодаря ви много за всичко. Абонирайте се за канала, харесайте и очаквайте част 2 и може би 3 след някъде около 2 седмици.